поговорим, да разговаряме за това. Ние искаме да влезем всички, може всички се интересуват. Няма да дигаме шум. Ще влезем тихичко, спокойно, ще се седнем, ще си говорим. Който дига шум ще излезе. Да. Добре, но ако говорим спокойно... Да. Залата дига шум, заповядайте. Точно, айде. Зала Варна ги има голямо. Супер, благодаря. Айде, искам да чуя толкова какво искате. Няма да дигаме шум. Няма да правим. Това искаме, да. Нищо да открите. Защото ако влезат 4 човека или 5, те ще кажат, тия се договориха да правиха. Давайте, влизайте. Ние ще напишем сега едно искане до Общински съвет и до кмета и т.н. Ама Общинския съвет е приел декларация срещу перките. Не само за перките. 37,4. Това е по-голямо за 100, не само контракта. В едно проучване искаме ли 86% са против. 86. Видео е така. Срещу 14 и повече. Да, най-вероятно са и повече, защото не всички са гласували. Гласували са тия, за които им казали. Да, но 86% казват не. Реално неща повече. Най-вероятно да. Ама те 86% са абсолютно достатъчни, за да не са говори по темата. Като на Путин резултат. Сега, ние като се пустим на сайтовете, те може и 50 души само да гласуват и пак ще е 86%. Но въпросът е, ако се направи референдум, ще бъде като